щастие си роден. Моя момък сладък манекен, името му е Бога си за мен изпратен. Щастие да носиш си роден. Моя момък сладък манекен, неговото име. Принц Митко. Ей, идеято е принц. Гошка пречи. Не ме са да ти сора. Я не спомням. Само те обичам.
слушаш детката, си бухнеш. И касаш го. Колко си пъти? Не боли. Те. Он така да карам се гледал всичките. Лили, какъв ти. Не боли, не боли. Час, час. Колко тетка си години? Една годинка тетка. Какво се кърди? Той като тебе се клик. Тетка, една годинка си не. Гледи, ги смалим. Не, мой. Господи, колко ми ще да трябва по-колко. Слушам. Това се клечи, че ам пукна се. Кое е? Поприна майка ти да? Мама, мама. Кое не чеш? Вали шапката, що не чеш? Ти си къс, Мия. Я си имам, я си имам. Може ми и може ме надеси ми и я виси. Виж там, Светка, на, виж. Ръка, Боже да не вед. Слимашки. Тука, тука, мите, на! На, друга, друга! На, сине, ви! Друга, друга! Колоната изтека, не имаш ли? Ставаме, ма искам да ми искам да помня. Айде! Виж, виж, дайте му ключите! И знати вече! Ай, бе, би бъде туйо, мите! Ревчка, бърта, бъде, кой? Кой? Не съм. Надай мани, мани, сложи само двете, още другото. Изкарай един от тези дочи. Оти бе, баба, оти, йола, баби, да йола. Йола, баби, йола, баби, йола, баби. Ай, дойда, мои, чуй, баба, чисти труждете лите. Какво, де му шапка, какво? Не може да се занимава. Не, много баба, бъжи много. Не, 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 Марине! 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 Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy Честит рожден ден, Happy birthday to you, Милен Зелено и всички ексти. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday.
200 лева начален бонус спорт и 1000 лева начален бонус казино. Това е от Чичо. От Асен, чуайте. Бог да те благослови, сина. Чекаме господи. Ти си за Фейсбук украшави, че и ти. Добре. Иди са и ти там, господи. Дай-ка си, бай! А от Иштуба сме снимаме, сай. Две деца и на майката още едно парче туди. Снимай сега и тетката. Не, моите мале, да се гърваме. Не, не, не. Мари, бай, че са по украсата, мари, клати. Дека, дай, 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 да го взема, дека. Деде, шо? Мама! Майко, да дай, дай. Майко, е, че ми снимате, че тук е неща. Той се съпна, не има тати, не. Не има тати, не. Няя, тетко. Тетко. Дека. И се стави скака тина се. Най-ни, че ми се там. Дай, ако да се снима. Ай, да на детенци тук. Пак, че ми се снима. Ручай го, ручай го. Ба да вземе ли дала тук? Не искам да те. Не чеки те. Ако да не ме по-си, пей дала. Ей, това на аз. Гледа, мама, е. Иди да се спрямаш. Иди да се спрямаш. Ви си и наса, и напрете, и да ядете и така. Нещо за кошки да уйде. Чети се да сме тебе и снима. Нещо таре маса. Yeah.
Thank you.
Thank you.
всичките ще кажа, това е той човекът президент. Абе, мамо, но принципо най-важно манеке ли манек кровило. И генали са ли нека, те не наве, мамо, президент. Защото ти си моите мечти. Bizim kız anamız oynuyor.